Падна ми се приятната чест да открием този панаир, както каза и водещата. Вече 106 години на това място нашите предци са реализирали, провеждали един такъв панаир събор. Разбира се, с други функции, с други потребности. Знаете от историята, от нашите деди, че тук са реализирани хубави сделки, свързани с животновъдството, с производството, с селскостопанска продукция. Хората са осигурявали тук своето препитание за презимния период и така. Сега вече тия потребности са променени. Променил е живота, променили нашето развитие. Сега вече на този панаир години наред се провеждат едни хубави мероприятия. Целта е да задоволим нематериалното, духовното, доколкото сме в състояние на нашето население, да могат тук да се срещнат приятели, да общуват, да се насладат на културната програма, която казахте, че се опитахме с минимум средства, да не кажа без пари, да я реализираме, за да можем в рамките на възможното да ви предоставим това удоволствие, тази наслада, която съм убеден, че всички ще оценят. Разбира се, имаше много дебати дали този панаир да продължава 2 дена, дали 5 дена. Смятам, че това е най-добрият вариант и 20 дена да е. Хората сами ще решават кога, как да посещават и как да го ползват. Затова панаира, както и чухте, днес го откриваме, в неделя го закриваме, даваме възможност на всички, които не са в Белоградчик, да го посетят, даваме възможност на всички, които имат други ангажименти, да имат време да го посетят и така да могат да опитат от този въздух, от този климат, от тази миризма на този панаир в добрия смисъл на думата. И така, пожелаем на всички вас, преди всичко здраве, много добро настроение в тази местност и не само в тази местност, в целия град. Пожелавам без никакви проблеми, аз мисля, че нашите органи за това и институции ще си реализират своите задачи, за да няма неприятности, случили се тук. И така, с най-добри чувства, най-светли пожелания на всички вас, пълна наслада, радост и веселба, доколкото е възможно, и обявявам панаира за открит.